Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Виртуална реалност. Днес ще тестваме откачени неща в града и извън него. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още виртуална реалност, щупете лайк бутона и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! Забелязах малък недостатък на играта, а именно това меню, което ще седи винаги над мен. Но със или без него съм сигурен, че ще бъде много яко. Нека започнем с балончето. Ех, за първи път в живота ми стъпвам на балон и е толкова високо! Уоу, нямам думи! А погледнете какво има над мен! Това е балона! До сега никога не съм виждал балон пред очите ми и във филмите изглеждал наистина много маничък. Но тук той е толкова голям! Леле мале! Тук има някаква ръчка. Какво прави тя? Не! Мале! Хора, падам! Ще умра! Не! Не! Падам! Леле! Аз съм бил на въже! Изкарах се къва! Леле, ще повърна! Майко мила, повръща ми се! Това нещо беше ужасяващо! Абе, Спайдърмен преди да излиза навън, колко ли хапчета против повръщане пие? Това нещо беше кошмарно! Обаче на мен наистина ми се повръща. О, не. Ужас. Повече аз на този балон не се качвам. Нека пробваме ракетата. Така, хора, готови ли сте? Потегляме! Уху! Мале, за първи път се возя на ракета. Мога да включа и буст. И ставаме още по-бързи. О, да! Съжалявам, Спайдърмен, тем ще те уволним, защото ракетамен е тук. Искате ли да ви покажа нещо яко? Както си карам бабничко, изведнъж настъпвам педала и всичко става толкова бързо и аз, ако не се ударя или ако не повърна наистина след мъничко, не знам. Уоу, мога ли да се гушна от тук? Да. Абе, дали мога да видя и задницата на ракетата? Я да дам буст. Уху! Отиваме в небето! Сбогом свят, аз отивам да живея на Марс. Единствените два недостатъка на тази игра са, че вие виждате менюто, което аз не го виждам в момента. И също така графиката не е кой знае колко впечатляваща. Я да видим какво може да направим на кранчето. В момента виси от него. И съм на някакво дърво. Тук долу имаме сокче. Мога ли да го взема? О, да. В момента обаче изобщо не ми до сокчета, защото ми се повръща, затова се разкарвя от тука. Нека схвърлим всичко. Това трябва да бъде термос. Съжалявам, термосче. Ще ти изпратим от този свят подобаващо с Богом. Айде, изпадна. Окей, знаете ли какво? На мен ми писна да живея. Аз се тръгвам от този свят. Мале! Това ще заболи! Сега ще се размажа! Не! Отново съм вързан за въже! Аз помислих, че ще умра! Не! Не! Това е най-ужасната игра, която съм играл някога. За малко да повърна, а до сега игра дори не се е доближавала до това да ме накара да повърна. Добре, все пак нека довършим и да видим каква е тази планина. Уоу! Това е съвсем друг свят! Тук имаме орел! Какво мога да направя с него? Мога да се хвана... Майко! Излитам! Край! Това вече ще ме довърши! Кълна ви се! Леле! Колко е високо! Леле! Той започва да снижава! Обаче гледката е наистина невероятна! Не! Ще се разбием! Майко! Това е толкова откачено! Леле! Ще минем от тук! Пич, моля ти се! Върни ме бързо! Трябва да седна! Уху! Добре, разбрах, че готино, бързо ме върни. Прекрасно. Така, аз сега ще си поседна и ще се насладя на гледката. Хора, до тук ще приключвам с днешното епизодче. Надявам се да ви е харесало, защото беше наистина мега откачено. Не препоръчвам на никой от вас, който има виртуална реалност, да тества тази игра. Защото ще му стане лошо.
На мен лично в момента ми е отвратително и веднага след клипа просто се мятам в леглото. Надявам се все пак той да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай бай!